станат много чуджета, дядо Коледовци и Снежанки. Днес христианския дядо Коледа и Снежанка и чуджетата ще присъстват, но аз така ще се опитам да изиграя ролята на вашата Снежанка. А пък за чуджета не знам, вие сте достатъчно много чуджета, не така? Добре, следва Коледно звънче, пее весело гласче. А сега с техните весели гласчета ще ни попеете децата от вокална група ученички с ръководител госпожа Детелина Василева. Ще чуем, вижте как греете ухите. Сичи!
А, Анди, ти беше другия Александър, нали? Ема, ти ми свършиха за Александровци подаръците. Какво да правим, Анди? Дай за Гергоце. За Анди искаш ли да подарък за Анди? Е, за Анди може. Този е за Анди. Ей, йо е свой? Ема още. От най-големите усмивки. Последния Александър. Но не свършиха Александър. За свой. Так, господине, Варо Коледа. Личите, които са отзад, нека да дойдат назад. Там има и избягали големи. И докато чужденци на дядо Коледа търси избягалите големи, за да им даде техните подаръци, аз още веднъж искам да благодаря на всички вас за това, че бяхте наши гости, за това, че уважихте празния празника на музикална къща Катлин. Така е, някои бани се уредиха с подаръци. Давам ви чужденци. Желаем ви весели празници.